Zimo ono Wheels. Всичко е както преди 40 години, където е основно. Хип-хопа е първи, сай прочета и първите връзки. Всичко е натурално, всичко е естествено и всичко се случва от сърце. Това е Дървална спора 2015. Честно ми каза, че печели. Ами значи абсолютно честно, ще бъде печели. Много печели.